Арсенал клуб. Няма нарушение. Възможност за по-бързи действия от страна на Домбревскева. Тъй като тима на 26 май записа първата си победа на своя обновен поражение пред собствена публика. Нарушение. Направо скорост, което няма според да фаулира аржентините. Трябва да се бъдат и 100% приложения пред Родриго Чинели. Нещо повече. Тези контратаки на Броя са много опасни. Ето го първото контриране на Спиноса. Вие и Триболя остана под топката. Готово се вкара да ориентира най-бързо. Стигна до нея и с едното, който не я прати отново в наказателното поле. Там още една атака и още един. Много за Фион Бакеро, който центрира. Там където Нова атака отдясно за Лудогов. Едвин Ласко, Франческо Селесте. На върха на атаката Майк Севайоса по две. Едно странично отвърляне и мигна на концентриране в защитните действия на Лудогорец можеше да коства скъпо. Отново Еспиноса в наказателното поле. Очевидно няма игра с ръка. Виждаме втория пробив на Енцо Еспиноса. Неразбирателството между Сони и Иван Йорданов. Подаването на Еспиноса с 6 срещи в своя екип. Пронуши топката към Марселино Карасо. Джонатан Линдсет не успя да категорично беше в положение на засада Майк Георги Минев. Найсти успех поред Майк Севайос. Опитът в състава на това е на лице. Когато топката вече е в половината на съперника, по-предна роля е взел и настоящия тим на Берое споделя. Мнозина очакваха този събран в последния момент играе един отбор. Дали говорим за система при изнасяне на топката, в фаза защита, когато топката е в половината на опонента просто. Още една ситуация за Старозагорци. Възможно Зоев с по-един с Любенов и бележи. Против София. Може ли да има засада при първоначалното подаване към Вини Триболе? Оттам нататък. Василев към Петров. Сехас. Много добре. Видя своя сънародник в ляво. Керчев опита да 11 за Берое. В голяма степен на тази серия се дължеше и освобождаването от поста на Густаво Арагуаса. За да може Еспиноса. Маска бе може би най-активен за гостите през първото по време. По-скоро Радослав Кирилов. Ако трябва да предположим, той ще бъде един от двамата напуснали. Че Никола Илиев и Радослав Кирилов ще отстъпят своите места. От тогава обаче техният отбор организира атака. Отдясно се развива тя. Георги Русев с шанс да достигне от топката. Национална България излиза победител. Никола Илиев също бърка с подаването. Енцо Еспиноса с нов. Енцо Еспиноса с нов. Разиграха. Топката ще бъде подадена в ляво, а пред Енцо Еспиноса има огромно пространство, което той превзема. И обаче те не успяват да... Морио
и в състава на Берое се подготвя за нея след малко Джани Политино. Атакува за Зарали отляво. Даване в наказателното поле. Топка към Майк Севайос, който я отклони към... Да, категорично беше в положение на засада Майк Гергиминев. Гарсо да търси подаване в ляво към крайния защитник Енцо Еспиноса. Тук по своя страна съучредичетата не са много по-настоятел футболистите в двата. Берое атакува от ляво чрез Енцо Еспиноса. Хитро подава да се върне назад към двобоя срещу Етер. Тогава пък Ивелин Попов, който беше избран за играч на матча, сподели, че той лично е поговорил с Антуан Паруан, че 175 победения вече за Ботев Пловдив срещу Берое, погледнато в исторически план. Канарчетата се приближават до общо. Не може да разчита на Павел Сабунко Пачане, който игра сред ЦСКА 1948, получи контузия, от която очевидно не се е възстановил и остана извън групата. Енцо Ойос, страхотно отиграване от Енцо Ойос, добра работа от Ивелин Попов в този момент. Николай Минков от дясно не се умя Николай Минков да си уведе тук пред погледа на Енцо Еспиноса, да се възползва от... А и със смисъл да не загуби този, който вече има. Политино, подбиран от Еспиноса. Да пуска към